Весели мелодии. Заветът на Дафи. Гроздов сок. Изплаши ме до смърт! Точно за това искам да си поговорим, Бъкс. Това, че се задавих с пицата, ме накара да се замисля за някои неща. По-специално за организацията около моята кончина. Какво? Нека ме сложат в луксозен корвет с много кисело мляко за години напред. Мощни коне да летят в редица, скъпата Тина да е също до мен. Ами ако не е умряла... Ами погрижи се! А за службата ти, Нил Даймънд, вземи и цитирай в екстаз Ангъл и Леголас. Вместо букети служи къскайма. Нека пирати танцува ча-ча. Какво? Да се вихри купон година, две, три, с огньове и танци и с мощни стрелби. Залейте града с моя портрет, да помните мен и моя завет. На науката давам аз моя мозък да изследва. Нека попият от мъдростта, науката нека напредва. Ние сме троица, виж, добре, Сократ, Да Винчи се учат от мен. Още ли говорим за твоето погребение? Да? Нека кръстят на мен гимназията, да учат изкуство, дори шпионаж, а нинджите нека да носят отпред клеймото на моето бойно лице. Да сложат средата на някой стадион моя мраморна статуя, Дафи шампион. Великият сфинкс да види без бой къде влизам аз, къде остава той. Да се вихри купон година, две, три, с огньове и танци и с мощни стрелби. Залейте града с моя портрет, да помните мен и моя завет. Да помните мен и моя завет. Какво ще кажеш? Защо не? Какво правиш? Не сега, в бъдещето! Много далеч в бъдещето!